Здравейте, здравейте, драги приятели! Добре дошли отново в видимо и невидимо за забавно развиващи се. С мен доктор Иван Владимиров Нав. Може би се питате защо съм в облаците, тези облаци, които се движат зад мен. Това е защото съм над нещата. А как станах над нещата? Това е след като изядах едно порядъчно количество бой от живота. Днес ще си говорим на една много важна за мен тема. Емоционалната интелигентност и разбира се, аз ще почна по моя обичайен навски начин с малко хумор и с малко житейски истории, за да можем така да се приземим, да не говорим прекалено абстрактни и научни неща, неща, които ще ни влязат от едното хо и ще излязат от другото. Та ще ви изкажа един вид, който много ме потрисаше като бях дете. Той е вид за Иванчо. Прибира се Иванчо вкъщи, радостен, щастлив, усмихнат, отива при баща си и казва: тате, тате, получих шестица по математика. И баща му: какво се радваш, да не си болен от рак? И аз много се потрисах на този вид. Обаче след това се потресах още повече, когато това ми се случи на живо. И се оказа, че всъщност този вид не бил съвсем такъв измислен, си имал почва в реалността. Бях преди 20 и кусур години на концерт на Владко Стефановски, мой любим китарист, с тогавашната ми голяма любов, с която изкарах 5 години, която много ме обичаше, тази жена. Много красива и умна жена. И на концерта тогава се бях порязал ръката и не можех да пляскам. И този концерт толкова ми хареса. Той бяха Владко и един негов приятел Мирослав Тадич на акустични китари. Разкош. И аз такъв взех да плача от щастие. И понеже не мога да пляскам, взех да викам, да свиркам. И по едно време моята голяма любов, която много ме обичаше, се обърна към мен и ми каза: абе, какво свиркаш като селянин? Защото в мене всичко секна, срути се, стана на гранули и на пясък. И аз в така степен се потресох, че казах: това просто аз не мога да понеса. Ти явно не ме виждаш, не ме познаваш, нямаш никакъв такт, не ме обичаш, така нататък. И даже скъсахме за няколко дни. Голяма драма беше. Толкова ми била къла. Тогава не знаех всъщност тези неща, които знам сега, вече като доктор по психология, човек с голям опит, че на всеки човек се случва да се държи като гъс и че всяка форма на агресия обикновено е зад нея седи някаква болка, мъка, стрес, конфликт или нещо такова. Както и зад всяка форма на негативно поведение, като мрънкане, обвинение, хейтване и така нататък. И днес ще си говорим за тези неща в контекста на това, което науката е открила от последните 20 години и това, което ни се случва всеки ден, защото това за нас е ежедневие. Някой ни засича на пътя и ние почваме да го нареждаме като ицата, а всъщност този човек може да бърза за болница, може и жена му да ражда. Тоест, ето какво се случва, че ние винаги допускаме най-негативното, възможно най-лошото. Казваме, ето този е простак или грубиян или хейтър или нещо такова. А всъщност зад всяко такова поведение си има контекст, има си повод някакъв и дори когато обективно човек се държи грубо или неадекватно, ние трябва да погледнем нещата в един по-широк контекст и да отчетем и други фактори, а не веднага да му налепим някакви етикети и да кажем: този човек е такъв. Така че тази тема е наистина от жизнено важно значение, защото всъщност така наречената емоционална интелигентност или emotional IQ е много по-голям фактор в нашия житейски успех, и професионален, и личен, отколкото така нареченото IQ, нашия коефициент на интелигентност. Много е тъжно, че нашата култура акцентира така нареченото IQ, което единствената полза от него е, че то предвижда колко добре ще справим в училище и в университета. От него няма много голяма полза. Хората с високо IQ въобще не е задължително да успеят в живота, още по-малко в личните си отношения. Но тъжното е, че ние живеем в една цивилизация, едно общество, където акцентът е върху това да ни направят добри работници, а не качествени хора. Никой не ни учи как да мислим независимо, как да ставаме истински завършени личности и как да имаме висока емоционална интелигентност. И ако при IQ-то има една такава градация, нали, тези, които имат между 0 и 25 коефициент на интелигентност, са идиоти, тези от 25 до 50
Ти си с 0,25, не дей да се, да се подценяваш така, защото това не, защото излъга. Значи въпросът е следния. Имаме едно разделение от 25 до 50 имбецил, а от 50 до 70 е дебил. И хубаво да ги знаем тези неща, като се обиждаме един друг, нали? Често ги използваме тези думички в ежедневието. Така че е хубаво да знаем точно какво означават. Но психолозите са открили, че ние в емоционалното си израстване, в емоционалната си интелигентност, сме едни завършени имбецили. И това е адски тъжно, като си ми прави колко е важно това за нашето благоденствие и успех. Изучаването на емоциите в академичен вид започва сравнително скоро, през 90-те години, нали, в такъв масов вид. И вече за последните 30 години знаем доста за емоциите. Човешкият ум не може без емоциите. Те са абсолютно ключови дори за рационалните ни решения. Т.е. ние никога не сме изцяло рационални. Развитият човек има добър баланс между емоцията и рациото. Никога само едното или другото. Защото хората, които нямат емоция, пък имат само рацио, те са психопати завършени. Така че е много важно да знаем, че емоционалната интелигентност е нещо, което се изгражда. То е качество. Качество, което трябва да се работи. Точно както ходим на училище, изучаваме математика, физика, история, или учим нов език, или свирим на цигулка, пиано или друг инструмент. Емоционалната интелигентност е нещо, което в рамките на няколко години човек може да усъвършенства, особено когато си постави системни цели и знае какво прави. Другото важно нещо е да разберем, че нашето развитие не свършва на 18 години, като станем пълнолетни и си мислим, че вече сме възрастни. Аз съм виждал хора на всякаква възраст, с всякаква позиция в живота, лекари, адвокати, министри и така нататък, да се държат като малки деца и да са абсолютно инфантилни. Така че тъжното е, че в нашето общество това кой колко е стигнал като пари, статус и така нататък, това няма кой знае какво значение. Ние сме деца отвътре, всички, всеки от нас. И тук е важно да се каже следното. Винаги трябва да помним, че нашата психика се определя от това как сме израснали. Дали сме били обичани с постоянство и с системен подход от майка ни и баща ни. Дали сме били обгрижвани. Какви са били семейните отношения. Абсолютно всеки от нас, без изключение, защото аз работя с доста пациенти и го виждам, си има своите емоционални травми, емоционални белези. И е много важно човек да погледне навътре, да ги разбере и да види къде те му пречат и къде се проявяват. Един се чувства несигурен, друг се чувства предаван, има страх от изоставяне, има привързаност към материалното благополучие, защото като малък родителите му са имали финансови проблеми, имало несигурност. Всеки си има някакви такива програми, които му пречат. Така че е много важно, когато видим такова поведение в другите, да знаем, че и ние същото го имаме, дори да не е идентично, е в някаква друга форма. Така че трябва да има повече толерантност към тези неща и да спрем да се правим на много добри, съвършени, защото всеки от нас е инфантил дълбоко в себе си в някаква част. Това се проявява от време на време. Всеки от нас се държи егоистично някога или просто, както казваше една приятелка, нали, във всеки от нас има един необърсан гъс като малък, който сега е пораснал. Тоест един голям задник. Така че е важно това да го помним и да от една страна да си прощаваме, защото в психологията и в терапията един от честите проблеми е когато хората съдят себе си много остро. Сега има една нова програма така от последните 15 години, казва се self-compassion. Съпричастност към себе си. Когато правим грешки, когато се излагаме, когато се вдетиняваме, да приемем, че това е част от човешката природа. Това се случва на абсолютно всички, без значение кой колко е умен в кавички и кой колко е реализиран професионално или колко пари има. Това се случва на всички. Това е нормата. И трябва най-после да се сбогуваме с тази фалшива представа за нормалност, където това, че някой е в костюм, видите ли, във вратовръзка, го прави един много сериозен човек и много отговорен. Хубаво е да се стремим да бъдем такива и разбира се, всичко е въпрос на степен, при едни са по-сериозни и отговорни от други, но трябва да не забравяме, че във всеки от нас си живее инфантила. И тук за разнообразие станах много сериозен. Ще ви кажа една така по-пикантерия, пикантна
тема, която на мен ми беше много интересна. Винаги ми било любопитно, защо много хора масово се възбуждат в леглото, когато играят такива ролеви игри, подчинения, дори пошляпвания и по-сериозни. И най-вече когато в леглото си се наричат с някакви обидни имена, които ако някой им ги каже в ежедневието, тези същите хора ще бъдат страшно обидени и възмутени. Но в леглото може. И тук е много интересно, психолозите са открили защо е така. Всъщност това е проява на нашето желание да бъдем обичани и приети в целия си спектър от поведения. Тоест, да не се правим, да не бъдем обичани и харесвани само когато сме добрички и послушни и отговорни и сериозни, а да знаем, че можем да бъдем обичани от партньора ни, от любимия, дори когато сме по някакъв начин неприемливи или вдетинени, или сме газове, кучки и всякакви там други епитети. И това някакси става ми много мило, как едно такова пикантно поведение всъщност е обяснено от една изконна човешка нужда да бъдем приети, да бъдем харесани в целия този спектър, който се съдържа в абсолютно всеки човек. И във Facebook на последния ми пост го обяснявам малко по-добре. И тук се сещам за, преди да обясним детайли какво е емоционалната интелигентност, сещам за един много готин цитат, не мога да сета на Шекспир ли беше. Животът е комедия, когато мислим, и е трагедия, когато чувстваме. Какво означава това? Човешкият ум има две системи. Лимбичната система, която отговаря за емоциите, където е амигдалата, и неокортекса, където е рационалната, логична мисъл, планирането, трезвото мислене и така нататък. В оптималния си вид тези две системи трябва да работят заедно, за да функционираме добре. Ако само едната от двете работи, без значение къде тя, не се случват нещата. И за това си има техники, които човек може да прави и които, една от които ще разгледаме малко по-късно, които можем да правим всеки ден, така че да се развиваме емоционално. Също така, в тази сфера на развитие е добре да помним, че емоциите са нещо, което притежаваме. Те са като нашите дрехи. Те не са това, което сме. Тоест, ние една емоция можем да решим, че не ни харесва и да я заменим с друга емоция. Има си техники за генериране на положителни емоции. А другото важно нещо е да помним, че емоциите не са проблеми, които да решаваме, а те са сигнали, които да интерпретираме. Тук е важно да разберем, че такива първични поведения, като хейтване, като агресия, като обида, ревност или каквото и да е, от тези силни емоции, негативните особено, ние им правим грешката да ги приемаме на повърхността и да казваме, това е ужасно, а всъщност те са символи. Трябва да ги възприемаме абстрактно, трябва да ги интерпретираме като някакви вътрешни наранености, травми, страхове, несигурности, които човека, който се държи като гъс, ги чувства в себе си, така че от една страна трябва да правим практики, които да ни изграждат емоционалната интелигентност, от друга страна трябва много често да се замисляме какво означава дадена емоция, защото истината е, че всички ние по един или друг начин в детството си сме били обидени или изоставени или отхвърлени или унизени, даже нали, понякога няколко от тези неща, така че трябва да има толерантност към другите и да знаем, че това, което не одобряваме в човешкото поведение на някого, понякога ще се случи да го правим и ние самите, защото и ние си имаме своите травми. Аз лично съм свидетел как на моменти, когато съм бил изнервен, гладен, недоспал, натиснал ми се някакъв емоционален бутон, който ме е върнал в детството, когато съм имал много тежки моменти. Аз самия почвам да се държа тотално неадекватно. Тоест, това се нарича емоционално отвличане. И човек след това се гледа отстрани и не може да се познае. И също така съм бил свидетел на такива поведения у страшно много хора, когато седиш, примерно веднъж отидох, спомням как ме тресна за пръв път, отидох на гости на ни роднини, които бяха двойка с деца, щастливо женени, до ден днешен си заедно вече 40 и кусур години. Но тогава ме потресе, че аз влязох в някакъв такъв странен момент, където
те нещо си съскаха и се обиждаха като някакви животни. Ма с такива думи и с такава злост, че на мене ми настръхна космите на врата, които слава Богу нямам много там, но каквото нямам ми настръхна. И аз се потресох и си казах, а как е възможно тези хора да си говорят така? И след това разбрах, като жених и аз. И това се случва абсолютно на всеки, и особено когато живееш с един човек нон-стоп, има си моменти, всеки си има своите слаби моменти, и то всеки ден. Оказва се, статистиката сочи, че такива къвги, където се използват страшно тежки думи и нещата стигат почти до бой, се случват поне веднъж седмично. И това е горе-долу при по-добрите случаи. Нали? При някакви хора си е направил ежедневие. Да не говорим на всичките тези малки хъпливи забележки, пасивно-агресивни, студено мълчание или подмятания или подозрения или нещо такова. Това са си някакви ежедневни неща. И затова ние трябва да знаем, че това е нашата природа. Трябва да се опитваме да го променим, разбира се, но приемайки себе си, приемайки другите и гледайки да не съдиме много остро. Така че сега набързо ще разгледаме какво означава емоционалната интелигентност като видове качества. Я ще ви покажа няколко картинки. Затова говорихме вече за IQ-то сравнено с емоционалната интелигентност. Можете да видите, нали, ако при едното е логика, езикови познания, памет, при другото е много повече интуиция, емпатия, автентичност, общуване. Така че е добре да се разграничават тези неща. Тук ще ви покажа някои от основните дялове на емоционалната интелигентност. Най-основно това означава да познаваме себе си, да познаваме собствените си емоции и да можем да ги контролираме, разбира се. Също така означава да можем да разпознаваме емоциите в околните, да ги интерпретираме правилно и евентуално да ги мотивираме или стимулираме да изваждат хората около нас, да изваждат хубави емоции от себе си, а не като в вица с Иванчо и баща му да ги посичаме, защото тази ситуация с посичането е обяснена от психолозите много простичко. Наистина, когато видиш някой много щастлив, пък на тебе ти е кофти и просто не можеш да се задържиш да му кажеш нещо, защото искаш този човек да забележи на тебе колко ти е кофти. Той най-вероятно ти е някакъв любим човек и ти искаш той да те види, обаче го правиш по такъв неадекватен начин, че го съсичваш с някаква ужасна реплика, която отстрани изглежда абсолютно покъртителна и отвратителна. Друго важно нещо е да можем да мотивираме себе си. Това да можем да си генерираме положителни емоции и висока мотивация. Също така да си регулираме собствените емоции, да знаем къде какво е подходящо. И да имаме и социални умения, като това да работим в екип, да подкрепяме околните емоционално, така че да може всеки от нас да се почувства видян. Много е важно да се почувстваме видени, защото това е една от най-изконните човешки нужди. Понякога виждаме, че някой нещо не му е наред и е чудесно да му се обадим след срещата, примерно ако имаме събрание и видим, че някой нещо си мълчи или е напрегнат, да се обадим и да питаме, добре ли си? Това добре ли си всъщност е магическа дума, защото дори когато някой се държи грубо с нас и ние тук имаме избора дали да се обидим и да го приемем лично или да си спомним, че всяко агресивно поведение си има някаква вътрешна причина, да се опитаме да я видим и да попитаме човека, добре ли си? Като друга форма на емоционална интелигентност е, когато стане проблем, да не се опитваме да го разчоплим веднага и да критикуваме или да задаваме въпроси веднага, а да оставим човека да се успокои, да се замислим какво може да успокои човека. Дали просто да му дадем пространство и да идем в другата стая, или да го прегърнем, или да се усмихнем. Контактът с очи и усмивката са невероятно силни в повечето случаи. Тоест, какво да направим? И вече когато видим, че човек се успокоил, тогава да отидем и да поговорим и да кажем, има какъв е проблема, как се чувстваш, мога ли да направя нещо за теб, сподели. Така че това са малките неща, които човек може да направи за другите и наистина е невероятно как понякога един човек, който има много така
отвратително поведение. Даже се сещам за един такъв случай в училище. Имах един учител, който беше ужасен. Залез с всички, явно човек беше много нещастен. Грубиян и с учениците, и с колегите си. Имаше един негов колега, който той специално много му се дразнеше. Може би, защото това беше един щастлив човек. И веднъж този негов колега влезе в стаята и този му се накара, ама нещо почти го напсува пред учениците. И този колегата му каза, другарио тогава ни беше на времето посолство. Другарио, защо ми каза тези неща? Аз всъщност толкова ви обичам. И това така го тресна този учител, че след това абсолютно си промени поведението и нямаше такова агресивно поведение. Явно се замисли човека за това нещо. Но когато човек е разяждан от мъка, от стрес, от някакви вътрешни, някой го е агресирал, обидил, това нещо ни отравя отвътре, и защото ние не сме научени, нямаме емоционалната интелигентност да ги канализираме тези негативни емоции, те си излизат по такива канали, които са неизбежно агресия, обида към другите. Така че на тази картинка видяхме, и сега ще ви покажа още една картинка. Хей, тук с няколко важни неща, които тук се добавят, които може да разгледате, но идеята е, че емоционалната интелигентност е един широк спектър от качества. Тук няма как да ги покрием всичките, но тя включва и лични качества, и качества в общуването, така че когато човек работи в тази посока, може да се чувства по-добре като благоденствие, като отношение с себе си, като отношение с партньора си, и има вече много изследвания, които показват, че успехът в кариерата, и особено където има нужда от работа в екип, и където човек има колеги, и не само работа в екип, където общува с хора, емоционалната интелигентност е много по-важна от интелектуалното развитие, от така нареченото IQ. Така че ще ви дам няколко примера за ниска емоционална интелигентност, тук може да видите. Това е когато съдим бързо. Примерно е ниска емоционална интелигентност. Когато видим някакво външно поведение и го заклеймим човека и кажем, ето това е грозно. Когато налагаме вина, когато не сме добри слушатели, когато играме доминантни игрички, където се правим на големи шефове. Така че това може да има няколко множество вариации. Тук ще ви покажа още една картинка с сравнение на висока емоционална интелигентност прямо ниска емоционална интелигентност. И искам да бъдем по-конкретни в рамките на българското общество. Аз забелязвам няколко такива проблемни ситуации с нашата емоционална интелигентност, която не е като цяло не е много висока в никоя държава. Но тук си имаме няколко специфични проблема. И аз като човек живял близо 15 години в щатите, където си има техните проблеми, много така ми се набива на очи, че примерно едно от най-важните неща, които искам да спомена, е, че нямаме способността да си поставяме граници. Тук така ни учат от деца, винаги да сме добрички, да казваме да, не можем да кажем не. Гледаме да спазваме добрия тон, и това, което много често се случва, е да си траем, когато нещо ни напрегне или някакъв проблем. Примерно някой ни помоли за услуга. Ние не искаме да правим тази услуга, защото така не сме заети. Не, че не искаме, просто нямаме физическата възможност. Обаче казваме да, защото този човек ни е приятел, или просто защото не можем да кажем не. И това след това ни изнервя, и така този човек казва, окей, нали, смисъл, този човек явно ме обича, ще ми помогне, и ни моли още няколко пъти, и ние пак го правим същото, докато в един момент до такава степен се изнервим от това, че ние сме пренебрегнали себе си и собствените си нужди, че в следващата ситуация, някаква абсолютно безобидна ситуация, ние почваме да мръмжим на този човек, да го гледаме лошо, да му се държим изнервено, все едно е спал със сестра ни, както има един лав. И той човек най-вероятно ще се зачуди, какво става, защото самата ситуация нищо не предполага как такава реакция. Обаче ето как ние, натрупвайки такава негативна енергия от това, че не сме си поставили границите, не сме казали не, след това си го изкарваме пасивно-агресивно или чрез явна агресия. Аз съм имал доста такива случаи, и дори не съм знаел, че аз съм напрегнал човека. Човека просто не си е поставил граници, не е знаел как да каже не на място. И другото много, много грозно нещо, което се случва, е, че става някаква ситуация, където нещо ни обижда.
Нещо ни засяга. И ние вместо да си кажем, дали ще е на момента или малко по-късно, когато ситуацията позволява, ние го затаяваме в себе си и тази обида обикновено се превръща в две много грозни неща. В пасивна агресия, в подмятания, в такива кълванета и такова вербално хапане. Някой ще те клъвне, ще ти подметне нещо, то не е агресивно, не е, казваме със спокоен тон, не е някаква явна обида, обаче си е някаква скрита агресия, защото ни клъвва в някаква болезнена точка. Така че това може да приеме множество форми, такъв тип пасивно-агресивно поведение. То може да е студено мълчание или просто мрънкане, подмятане или каквото и да е от този сорт. И другото му проявление, което е много грозно, е когато отидем при някой общо познат и му казваме, ей, то къв е тъп или... И нали, почваме да клюкарстваме и да договорим зад гърба на човека, вместо да изясним проблема и да попитаме, бе, защо така стана или... Да кажем, бе, тук това не е редно, моите нужди седи какви си, моите граници седи какви си, моля те, спазвай ги. Ние си траем и впоследствие това се проявява в такива грозни поведения. Така че това е много важно, да се научим да си поставяме граници и да си заявяваме нуждите. Хората не са телепати, това е също част от високата емоционална интелигентност, че ние трябва да знаем, че всеки малко или много съди по себе си, което е страшна грешка. Никога не трябва да приемаме, че другия човек вижда света както ние го виждаме и че ще разбере и ще очаква нашите нужди и потребности. Затова трябва много добре да знаем как да си заявяваме нуждите, да казваме какво очакваме и също така да казваме какво имаме предвид в общуването, защото след това иначе много лесно можем да бъдем фрустрирани от това, че човека не ни е разбрал, защото той не е виновен, че не ни е разбрал, просто толкова може. Другото важно нещо в българското общество е, че тук сме много чувствителни някакси, малко така сме комплексари за някои неща, понеже сме слаба икономика, не изкарваме чак пък кой знае колко пари, нямаме аристокрация, всеки от село, малко или много. И много често забелязвам, че тук сме, и, нали, включително аз самия, че приемаме лично нещата и почваме да се напрягаме, да се обиждаме, въобще носим си някаква обида в себе си и понякога хората ни критикуват, ние вместо да сме благодарни, защото критиката е хляб, дават ни хляб как да се променим, как да израснем, ние го приемаме като атака на личността. А емоционалната интелигентност всъщност е да разграничим критиката като критика към определена ситуация, качество, поведение, от атаката към личността, така наречения ad hominem аргумент в аргументацията. Така че помислете всеки път, когато някой ви критикува, можете да му кажете, примерно, абе, моля те, помоля да използваш малко по-различен език или различен тон, ако това ви напряга, нали, ако критиката ви напряга, защото другото нещо е, че да, когато критикуваме в България малко по-балкански или така джаста праста, нахраним човека с най-добри намерения, но по един малко натоварващ начин. Без значение от коя страна сте на това равнение, дали сте от критикуващата или от критикуваната, помислете как може да критикувате по-меко, така наречения сандвич подход. Кажете нещо хубаво на човека, така че той да се отпусне, да се зарадва, някакъв комплимент. След това му кажете критиката и отчетете контекста на критиката, че това е обратна връзка за дадена ситуация. И другото важно нещо, което искам да спомена за българския контекст, това е бързото съдане. То насякъде го има, но някой ни засича на пътя или нещо се случва, веднага му лепим етикети, то простак, грубян и така нататък. А всъщност, както казахме по-рано, е много важно човек да изчака малко, от една страна да не допуска най-лошото веднага, а да даде малко, в психологията има такъв термин на емпатична благотворителност, т.е. както даваме пари на някой, защото виждаме страданието му, недоимъка му или нещо такова, така можем да дадем положителна нагласа на някой, който виждаме, че е в недоимък. Защото един човек, когато е агресивен, бърз или група или нещо такова, това е някаква форма на ментален, емоционален недоимък или поведенчески недоимък. И ние по същия начин може да кажем, бе, този човек явно нещо не му е наред, аз ще му дам моята благотворителна така положителна нагласа, че най-вероятно той си има причина
И другото, което е това за съденето, което имам предвид, е да се, да се научим на едно много важно нещо. Да не, да не съдим в контекста на личностни качества, т.е. да казваме на базата на определена ситуация, една ситуация, да кажем този човек е еди какъв си, а винаги да съдим контекстуално на базата на дадената ситуация. Да кажем този човек в тази ситуация се държи еди как си, примерно просташки, грубо или нещо такова. Това не прави самия човек простак, грубиян или нещо такова, защото както вече споменахме, това може да се случи на всеки от нас. И за финал искам да ви препоръчам две книги, които са изключително добри. Класическата на Даниел Голман, която е ето тук, да ви я покажа. Емоционална интелигентност. Тя е вече на 20 години. Даниел Голман е един разкошен автор, който има и други много хубави книги. И той описва в детайл там какво означава емоционалната интелигентност, как да я повишим. И другата книга, за съжаление, не е преведена на български. Тя е на моя любим швейцарски чичка Ален де Бутон. Един разкошен автор с страхотни книги на, на много различни теми. Тази се казва The School of Life. И наистина там той прави изключително добър анализ на нашата емоционална инфантилност и на всички тези мънички неща, които споменах тук. Той ги разисква в повече детайл. И накрая ще ви дам, разбира се, едно практическо упражнение, което, с което можете да си повишите емоционалната съзнателност. Защото това си говорихме, че е първото нещо, което трябва да направим, да сме съзнателни за емоциите си. И то е много просто. Водете си емоционален дневник, като какво означава това? Имат си дали на телефона или на истинска хартия, на дневник, тетрадка. Всеки път, когато имате силна емоция, която е 5+, от 0 до 10, ако изпитате емоция, която усетите, че е 5 или повече, си я записвате, давате име, давате и номер, колко е силна, и описвате контекста, който е предизвикал, плюс чисто физически, дали ви създава, примерно, болка в стомаха, задух или някаква негативна емоция, която сърцебиене, изпотяване или нещо такова. Записвате си как се чувствате и също така вечерта, преди да си легнете, можете да помислите откъде произлиза тази емоция, да се опитате да я проследите в миналото, какво е създало такова емоционално запечатване в вашата психика, така че тази емоция да се породи. Това е от мен. Надявам се, че съм полезен с тези малки съвети. Ще си говорим следващия път за една друга много интересна тема, която съм подготвил. Ще има и готини гости. Така че пожелавам ви страхотна седмица и до нови срещи!